Завръщане на Роберто веднага след края на паузата за мачове на националните отбори. През април се очаква наличието на Пике. За него стана ясно от информации в медиите в Испания, че няма да се рискува пускането му в игра, освен ако той не е на дори повече от 100% готов. Удар сега на Оскар Мингеса и това е 3-1.